Ljetna večer, nejde komedin, nakulujem v denonošten magazin. Ala debela, kasijerka pojasnjava, slep ti vina i setel kuhol ne se prodava. Ala debela, kasijerka pojasnjava, slep ti vina i setel kuhol ne se prodava. Na vhodu se zbozkvam s krasavica jedna, как тегне бюст на крехки рамена, а тя е толкова с крехка и друг гърда, кът мляко бяла, но кът камък твърда. А тя е толкова с крехка и друг гърда, кът мляко бяла и кът камък твърда. Ах, простете, може ли за малко, навярно чакате мъжа си колко, а времето на вънета е прекрасно, а белото ви навярно е отстранство. А времето на вънета е прекрасно, белото ви навярно е отстранство. Какво намекваш ме, простак такъв? Главата ми налива литър кръв. Предлагам ти петарка за нощта, плюс поркане, квартира и храна. Предлагам ти петарка за нощта, плюс поркане, квартира и храна. Какво намекваш бе, простак такъв? В главата ми налива литър кръв. С петарката ще ходиш при сестра си, почтенните жени не дай закача. С петарката ще ходиш при сестра си, почтенните жени не дай закача. На шефа цифри треснат от хормона, а тя ме гледа с израз на Мадона. На шефа 50 и чувам глас, добре бе готин, води ме от вас. На шефам 50 и чувам глас, добре бе готин, води ме от вас. Живот, живот, защо си тъй жесток? Парите малко, курви, колко искаш. Живота трудно се минава лесно. Тара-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 ра. Ги забрих думите. Как так?